избрана за централен нападател в днешния двобой Антонио Вутов, който се завръща пък след наказание, след червения картон в двобоя с Левски. И така, начало на срещата. Аз, Виктор Пенев, ви пожелавам приятни мигове с... Стигна се, само че той бе блокиран от състезател в червено. Емил Вячки бе човекът на точното място, за да застане на пътя на топката. Сега играчите на Николай Панайотов контратакуват. Успява да овладее подаването към себе си. Влиза навътре Георги Русев и комбинира с Антонио Вутов, който е затворен. Добре, все пак запазва притежанието. И стрел, който в крайна сметка завършва в левия страничен стълб. Ето е най-чистата възможност до момента. Но ниско по тревата отправи топката към вратата на Дичевски. Получи се и рикошет, както виждаме от това повторение. Ето го и неговото изпълнение. Топката в крайна сметка попада в мрежата. 1-0 в полза на ЦСКА 1948. А комбинацията е много добре позната, именно тази, за която говорихме. Георги Русев към Ивайло Чочев. Краен резултат 1-0 в полза на гостите. Направят и домакините в дефанзивен план. Тук Преслав Боруков бе човекът, който трябваше да опази Ивайло Чочев. Не съм сигурен дали Чочев успя да играе с топката или по-скоро играч на домакините е изпратил в собствената си мрежа. Да видим все пак. Ами... Александър Тунчев пък след двобоя с Бероя сподели, че неговият тим ще се опита да презареди батериите в паузата за националните отбори. Сега обаче... Центриране на Русев. Изстрел с глава. 2-0 в полза на ЦСКА 1948. Още веднъж статичните положения се оказват изключително важни за гостите, които успяват да стигнат до доста ценен аванс в 29-та минута на Арена Арда. Глежда изключително недоволен от начина, по който неговият отбор се защитава. Ивайло Чочев бе човекът, който в случая игра с топката, продължия към далечната града. Неделко Пищевич пък със сигурност направи достатъчно, за да я изпрати в мрежата. Остава сега въпросът дали той е бил в... Изключително силно представяне от играчите на Николай Панайото в тези вече над 30 минути. Анализират някои от тях, дори оставиха впечатление, че са лековато пропиляни. Сега обаче първи точен удар от страна именно на играчите на Александър Тунчев. Никакви проблеми.